Казвам се Благовест Белев, професор съм в Морско училище във Варна. Аз съм експерт в две области, които така, имам опит, имам контакти и съм се сблъскал с проблеми. Това са проблемите на морския бизнес, проблемите на образованието, разбира се. Делата им в рамките на 4-месечното им участие в управлението на България, аз видях позитиви, които ми дадаха оптимизъм и надежда, че начало с тези хора промяната е близко. Съзнават много добре каква е ситуацията в държавата, какво е политическото състояние, какво е икономическото състояние на държавата. И аз съм много доволен, когато те отворят разговор по тия теми, с готовност отговарям и изразявам моето мнение. А моето мнение определено е за това, че те трябва да останат тук, те трябва да се върнат в България, тук да възпитават децата си, тук да се развиват. И много ми се ще с делата си да върнат славата на морска България. Продължаваме промяната.